И решим, къде, ти какво си коментирал днес? Какво си правил? Мексико, Иран, защо? Току-що ми се обади Манченко и ми каза, че ако още един матч изкоментираш по този начин, ще бъдеш спешно откомандирован. И нали, аз много се притесних. Тоест, това е вече жълт и официален жълт картон. Това беше много тежък жълт картон, според мен. Да. После разбрах, че Методий много се е забавлявал. Той, като всички зрители, бил се разплакал от смях на този коментар, като го е гледал в редакцията, хвърлил от тези бета кам касетките ги ехвали и развиха, този полудя, този трябва да го връщаме, този прегря, нали?